Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Део, а голямата новина е, че в неделя джакпота в играта 6 от 49 беше спечелен. 143-тият тото милионер е от морската перла Варна. Сумата, която му донесе печелившата комбинация е 5 милиона 48 хиляди 195 лева. Нека го аплодираме и да му пожелаем със здраве да си харчи печалбата. Днес имаме още една приятна изненада. Гостува ни шампионката по джудо, прекрасната Снежана Граматикова. Снежана, заповядай при нас. Тук ми се иска да имахме публика да избухне в аплодисменти, просто и добре дошла. Здравейте! Много си готина, как се чувстваш? Супер! Твоя черен колан е моето черно сако. Да, комплект. Да. Снежана, предстоят много приятни минути и възможности за големи печалби. Надявам се моето гостуване днес да донесе много късмет на всички участници. Това е желанието и на целия ни екип. 43-тият тираж на Български спортен тотализатор ще бъде проведен на живо в присъствието на контролната комисия. Пожелавам ви късмет! Първата игра за днешния тираж е 6 от 42. Джакпота достигна сумата от 1 милион 100 хиляди 637 лева. Сините топки ще определят комбинацията, която ще ни прочете европейската шампионка Снежана Граматикова. Пожелаваме ви успех, приятели! Пожелавам успех и от мен! Първото число. Първото число е 12. През 2024 година Снежана Граматикова грабна златен медал на Европейската купа в Сараево за девойки. Двобоят с турската състезателка продължи малко над 5 минути, доста повече отколкото време би отнело спечелването на днешния джакпот. Второто число е 1. В началото на май нашата гостенка спечели сребърно отличие на Европейската купа по джудо за девойки в Истанбул. В турнира взеха участие 505 състезатели от 30 държави. Третото число е 14. Снежана, ако приемам, че в 6 от 42 златния медал е джакпота, това означава, че най-големия късметлия трябва да спечели 6 битки, спечелившите числа, за да грабне над 1 милион лева. Четвъртото число е 5. Ако случайно днес спечелившата комбинация не бъде позната, джакпота ще продължи да расте и за следващия тираж очакваме да достигне 1 милион 135 хиляди лева. Петото число е 27. Ако обаче днес джакпота бъде спечелен, сумата за следващия тираж стартира от 300 хиляди лева, а прогнозите са да достигне 330 хиляди лева. Шестото число е 18, а печелившата комбинация е 12, 1, 14, 5, 27 и 18. Продължаваме с играта 5 от 35. Червените топки са на ход. Пожелаваме ви късмет! И така, топчетите вече са в сферата, разбъркват се на живо в ефира на БНТ 1. Очакваме първото печелившо число. Да видим кое ще бъде то. Първото печелившо число е 32. Снежана Граматикова печели сребърен медал за кадетки на Европейската купа в Пореч, Хърватия през 2021 година. Тя регистрира 4 победи при конкуренция от 30 състезателки. Това е първият медал от голямо състезание. Второто число е 16. Един от забележителните успехи на Снежана е Европейска купа 2025 година в Подгорица, в Черна гора. Там тя печели бронзов медал. Третото число е 27. През 2021 година пък на Европейската купа в Теплица, Чехия, печели бронзов медал за кадети и след изключително спорван двубой. Тогава тя е на 16 години. Четвъртото число е 14. Връщаме се на, как е правилното ударение? Татами. На татамито на играта 5 от 35 и ще ви кажем, че в предишния тираж 9 късметлии познаха по 5 числа и си поделиха сумата от над 81 хиляди лева. Петото число е 28, а цялата печеливша комбинация е 32, 16, 27, 14 и 28. Продължаваме с второто тегляне в 5 от 35. Червените топки отново са готови да раздават хиляди печалби. Пожелаваме ви късмет! Каква енергия носиш обаче? Направо тук целият екип е супер щастлив. Благодаря!
Очакваме първото число, приятели. Първото число е 23. Винаги сме казвали, че 5 от 35 е най-щедрата игра на тотализатора. Фактите показват, че за двете тегления тази неделя от нея бяха спечелени над 21 700 печалби. Второто число е 28. Да ви кажем, че желаящите могат да залагат и онлайн на toto.bg. Регистрацията е еднократна и ще ви отнеме само минута. След това, ако желаете, можете да залагате лесно и удобно, колкото пъти поискате. Третото число е 27. Всички, които искат да направят залози за числовите игри, могат да го направят в нашите пунктове, както и онлайн. Не забравяйте, че в четвъртък и неделя можете да пуснете вашите комбинации най-късно до 18 часа. Четвъртото число е 31. Ако до тук нямате достатъчно познати числа, не бързайте да се ядосвате на късмета. След минути той може да ви компенсира в играта втори тото шанс с печалби до 200 000 лева. Остана ни последното число. И то е 20. Цялата печеливша комбинация е 23, 28, 27, 31 и 20. Днес джакпота в играта 6 от 49 достигна сумата от 2 129 430 лева. Жълтите топки са готови да определят печелившата комбинация, а печелившите числа ще научим от шампионката Снежана Граматикова. Пуснала ли си фиш? Пуснала съм, надявам се. Ако не ги изтеглим числата, да не ме... Няма. Първото печелившо число е 7. Както вече ви казахме, късметли от Варна спечели над 5 милиона лева от играта 6 от 49. Напомняме, че джакпотите в нея винаги се измерват в милиони. Второто е 49. Всички комбинации за играта в днешния тираж автоматично участват и в теглянето на втори тото шанс. В него печалбите могат да достигнат до 130 000 лева. Комбинацията ще изтеглим след минути. Третото число е 27. 850 участници вече имат печалба и пожелаваме им успех и с четвъртото число. Да видим кое ще е то. Четвъртото число е 41. 43 късметли познаха по 4 числа и продължават към джакпота. Да им пожелаем успех и с петото. Кое ще бъде то? Петото число е 25. Един участник има огромни шансове да спечели днешния джакпот. От честото число зависи дали ще имаме нов тото милионер. Стискаме палци на този наш участник. Дали той е отбелязал числото? Числото е 33. Ще разберем след секунди. Не, приятели, не го е отбелязал. Джакпота не беше спечелен. Това означава, че за неделя очакваме да достигне сумата от 2 300 000 лева. Цялата печеливша комбинация е 7, 49, 27, 41, 25 и 33. Всички, които са избрали играта Тото Джокер, с нетърпение очакват печелившата комбинация. Това е лесно за обяснение, защото джакпота достигна сумата от 128 432 лева. Сините и червените топки имат финалната дума. Стискаме ви палци, приятели, ви пожелаваме успех! Сините топчици се разбъркват, да видим първата печеливша позиция. И тя е 9. Ще напомним, че Тото Джокер не се играе самостоятелно, а само с друга числова игра или игрите на Тото 1. Минималният залог е само 40 стотинки. На позиция 9 отговаря цифра 7. Седмичката се връща в играта. Сините топчици се разбъркват отново. Да видим втората печеливша позиция. 3. Ако днес джакпота бъде спечелен, за тиража в неделя прогнозната му сума е 65 000 лева. Можете да заложите на повече от 3 позиции, а това увеличава възможностите за печалби. На позиция 3 отговаря цифра 2. На финалната права сме, приятели, двойчицата се върна в играта. Сините топчици се разбъркват за последен път. Последната печеливша позиция
е 7. Ако сега джакпота не бъде спечелен, за следващия тираж очакванията са да достигне 200 000 лева. Всички, които пожелаят, могат да заложат и на 9-те позиции и така ще атакуват джакпота с 84 комбинации. На позиция 7 отговаря цифра 1. Ето и цялата печеливша комбинация. На позиция 9 отговаря цифра 7, на позиция 3 отговаря цифра 2, на позиция 7 отговаря цифра 1. Настъпи времето да изтеглим и комбинацията в играта. Втори тото шанс на 6 от 49. Жълтите топки са готови да раздават печалби. Следва първото късметлийско число. Късмет. Хайде, приятели, очакваме. Топчиците се разбъркват. Първото печелившо число е 42. Забележете, че ако познаете 5 от първите 6 числа плюс 7-то, ще спечелите до 30 000 лева. Не забравяйте, че печалбите от тото са освободени от данъци и са ваши до стотинка. Второто число е 23. Тези от вас, които познаят първите 6 числа, ще спечелят до 100 000 лева. Както знаете, участието в тази игра е без допълнителен залог. Третото следва 34. Точно така. Всички, които участват с системи за комбиниране, имат възможност да познаят и 7-те печеливши числа, а това ще им донесе печалби до 130 000 лева. Четвъртото число е 48. Скъпи приятели, близо 7 десетилетия Тотализатора организира футболни залози в игрите на Тото 1. Тях също може да бъдат спечелени великолепни суми. Петото число е 6. Залози за 44-тия тираж на Тото 1 могат да бъдат направени до 12 часа в събота на 31 май. Тук е място да ви кажем, че прогнозният джакпот в играта Тото 1 13 срещи е над 13 000 лева. Шесто число е 29. Уважаеми зрители, по време на тиража в неделя ще ни гостува легендата на БНТ Лили Вучкова, известна като Кака Лили. Вероятно милиони деца са пораснали с нейните предавания. Не пропускайте гостуването им на 1 юни. И сега Снежана остана да ни каже и последното число, седмо подред. Последното число е 8. А цялата печеливша комбинация е 42, 23, 34, 48, 6, 29 и 8. Тиражът продължава с втори тото шанс на 5 от 35. Червените топки са готови. Пожелаваме ви късмет! Хайде, приятели, втори тото шанс на 5 от 35. 43-ти тираж на Спорт Тото. Първото число. Очакваме. Първото число е 24. Както знаете, една от основните мисии на Тотализатора е да подпомага българския спорт. Поредната подкрепа е за Шабан Мустафа за Европейското първенство по планинско бягане. Миналата година той стана троен шампион в дисциплината. Второто число е 19. Спорт Тото е партньор и на Европейското първенство по гребане. То ще се проведе на 31 май и 1 юни в Пловдив. Гонките можете да гледате на живо по БНТ 3. Третото число е 25. На 6 юни жителите и гостите на Кърджали да ни очакват за празнично събитие на Тотализатора на улица Републиканска 33. На същата дата пристигаме в Ардино на улица Родопи 1. Четвъртото число е 30. На 6 юни пристигаме и в Казанлък на улица Свети Отец Паисий 2, а на 7 юни също в Казанлък имаме събитие на улица Стара планина 1. На 8 юни ще бъдем в град Павел баня, улица Освобождение. Петото число е 18. А цялата печеливша комбинация е 24, 19, 25, 30 и 18. Дойде времето да научим размера на печалите във втори тото шанс на 5 от 35. Те могат да достигнат общо до 200 000 лева. Следва първото число. Да видим кое ще бъде. Топчиците с цифра 1, цифра 3 и цифра 5 вече са в сферата, разбъркват се. Сега наблюдаваме от първия ред.
допълнително число е 1. На този етап печалбите ви са до 5000 лева, могат да скочат и до 10 000, ако се падне 3 или 5, да видим кое ще бъде последното изтеглено число. Във втори тото шанс на 5 е 35. Имаш ли ангажименти след това? Че може да се наложи да изчакаме. Добре, ще изчакаме, няма. Готови сме, готови сме. Второто допълнително число е 1. Ето цялата печеливши комбинация още веднъж. 24, 19, 25, 30, 18 и 1, което означава, че печалбите ви са до 5000 лева. Честито! Нека благодарим на Снежана Граматикова за гостуването. Снежана, много ти благодарим. Наистина внесе страхотно настроение в нашото студио. Пожелаваме ти големи професионални успехи и лично щастие. И аз благодаря за поканата и за това, че Български спортен тотализатор продължава да подкрепя спорта. Останете с нас, приятели, защото тиражът продължава на живо онлайн на страницата facebook.com sport.bg, както и в нашия YouTube канал. Скъпи почитатели на Държавна лотария, уникална възможност за печалби можете да намерите в моментната лотарийна игра "Обичам да печеля". В нея много участници ще открият до 3 суми в един талон. Над 768 000 печалби са заредени в тази игра. Ще откриете и огромна честота на печалби по 500 лева. Обичам да печеля. Ако обичате печалбите, любовта може да се окаже споделена. Моментните лотарийни игри винаги са знаели как да зарадват своите почитатели. Късметлия от Момчилград грабна топ сумата от 50 000 лева от Луксор 3. Играта зарадва и с 20 000 лева участник от село Чешнегирово, община Садово. Шансът в златото на фараона насочи 15 000 лева към фен на играта от село Подайва, община Исперих. Още феноменални печалби от игрите на Държавна лотария можете да откриете в пунктовете на Спорт Тото и партньорската ни мрежа в цяла България. Ако случайно не спечелите от моментните лотарийни игри, можете безплатно да регистрирате кодовете на вашите талони на lottery.toto.bg. Това ще ви осигури участие в промоционалната кампания "Обичам да печеля". В нея всяка неделя раздаваме допълнителни печалби. Сега преминаваме към играта Тото 2 рожден ден. Прогнозният джакпот за днешния тираж е 21 000 лева. Червените топки ще определят печелившата година. Нека видим първата и цифра. Първата цифра е 8. В тази игра всяко познато число печели. Можете да залагате на числата от рождения си ден или на произволни комбинации. Сега ще изтеглим и втората цифра. 4. Печелившата година е 84-та. Продължаваме с играта Тото 2 рожден ден и ще изтеглим печелившия месец. В машината са заредени 12 сини топки. Всяко от тях отговаря на съответния месец. Нека видим кой ще донесе печалби. Месец номер 6. Юни. Печелившите комбинации в тази игра се теглят във всеки тираж. Това означава, че всяка седмица имате две възможности за успехи. Забележете, че освен на рождената си дата, можете да заложите и на произволна комбинация. Ако имате късмет, задължително ще спечелите. Шансовете за успех не са за подценяване. В миналия тираж играта раздаде над 6600 печалби. Скъпи зрители, следва да изтеглим и печелившата дата в Тото 2 рожден ден. Една червена топка ще донесе печалби на много участници. Датичките се разбъркват. И печелившата е 13
Остана да изтеглим и печелившия ден от седмицата. Тото 2 рожден ден дава възможността да попълните всички дни от понеделник до неделя, а това означава, че ще спечелите със сигурност на ход с сините топки. След секунди ще знаем цялата печеливша комбинация в Тото 2 рожден ден. Денят е 6, което отговаря на събота, датата е 13, месецът е юни, а печелившата година е 84-та. Честито! Уважаеми приятели, Държавна лотария предлага на вашето внимание още възможности за печалби с талоните на моментната лотарийна игра Злато. Най-големите късметли ще открият топ печалби по 100 000 лева и 20 000 лева. Огромно количество участници ще имат своя скъпоценен шанс и ще грабнат до 4 печалби от един талон. Над 1 милион и 600 хиляди са печалбите до 5000 лева. Моментната лотарийна игра на Държавна лотария Злато, всеки има своя златен шанс. Продължаваме с третата възможност за милионерски печалби, а именно играта Тото 2 Зодиак. В нея джакпотите винаги са до 3 милиона лева в абсолютно всеки тираж. Дали ще имаме поредния Тото милионер, знаят само жълтите топки. Най-напред ще изтеглим 5 печеливши числа. Пожелаваме ви късмет. Започваме с 11. В играта участвате, като заложите на 5 числа в една игрална област и на един зодиакален знак. Залози могат да бъдат направени и в 4-те игрални области на фишовете. Второто число е 40. И Тото 2 Зодиак дава възможност за залози с системи за пълно комбиниране. Те включват повече от 5 числа или повече от една зодия в една комбинация. Ето го и третото число и то е 18. Всички, които познаят 5-те печеливши числа без зодията към тях, ще спечелят веднага по 30 000 лева. В предишния тираж само за минути играта раздаде над 9000 печалби. Четвъртото число е 34. Минималният залог за Тото 2 Зодиак е само 80 стотинки. Който иска, може да опита късмета си в тази милионерска игра. Последното число е 13. Комбинацията е 11, 40, 18, 34 и 13. Предстои да изтеглим и зодията, която ще завърши печелившата комбинация. Сините топки са готови да я определят и днес. Пожелаваме ви късмет. Да видим коя ще бъде зодията. 5-те числа вече ги знаем, остана ни само печелившата зодия. И тя е втора. Зодия Телец. Скъпи приятели, Държавна лотария предлага на вашето внимание една от най-актуалните моментни лотарийни игри Luxor 3. Тук е заложена рекордно висока честота на печалбите, която изстрелва Luxor 3 на челно място сред моментните лотарийни игри. Много участници ще открият до 4 печалби в един талон. В играта са заредени над 1 милион 830 хиляди печалби до 5000 лева. Най-големите късметли ще грабнат топ суми от половин милион лева, 50 хиляди лева и 20 хиляди лева. Luxor 3. Мега шанс за мега печалби. С това днешният тираж приключи, а ние ще стартираме отново тази неделя от 18:45 по БНТ 1. Късметлийските числа и печалбите от днешния тираж можете да проверите по-късно на сайта ни info.toto.bg. Благодарим ви, приятели, че подпомагате българските спорт и култура. Спокойна вечер от нашия прекрасен екип!